Здравейте хора! В днешното видео ще си говорим за стари градски легенди, които ме ужасяваха, когато бях дете. Става въпрос за кратките истории, които си разказвахме, когато се стъмни, и шансовете са, че повечето от тях сте ги чували. Така че нека си припомним. Вкуса на ужаса. Обстановката е готова. Така. Тази история беше много известна. Няма как да не сте я чували. Заради нея 10-годишното ми аз се оглеждаше в тъмното. Едно семейство, баща, майка и син, си купили нова къща и отишли до магазина, за да купят пердета за стаята на детето. А другите стаи кучета ги яли, то в тях няма прозорци. Започнали да разглеждат и момчето си харесало едни черни перденца. Момчето е му: "Не, мамо, това не е фаза!" Но въпреки всичко, момчето настояло и му взели точно тези черни пердета. Етапа продавачка що ги продава. Вечерта, когато ги сложили, всички си легнали. Това е едно скучно семейство, ние вкъщи обичаме да спорим докато не са съмне. В момента, в който момчето заспало, от пердетата излязла една ръка и го удушила. На следващата вечер, хареса ми колко бързо се развива историята, нямам време за коментари за смъртта на детето. На следващата вечер майката решила да спи в стаята на детето. Всеки има някакъв механизъм да се справя с травмата, това е нейния. Зловещата ръка излязла и удушила и нея. На следващата вечер няма да познаете какво става. На следващата вечер бащата, съкрушен и съсипан, решил той да спи в стаята на покойния си син, но в ръката си държал нож. Както всеки от нас прави докато спи. В момента, в който ръката започна да излиза от пердетата, той се обърнал и отрязал. На следващия ден бащата отишъл в магазина да върне пердетата и какво да види? Продавачката била само с една ръка. Представете си интервюто на тази жена. Какви са специалните ви таланти? Имам ръка с дистанционни душа, хора с нея. Наете сте. Край.